Здравейте, зрители на канала за автомобили TotoCars. Днес ще се опитам да ви покажа как се справя Tesla с дългите светлини или така наречената екстра, за автоматични дълги светлини. Намислил съм тук след Икеята да хвана нагоре към Витоша. Сега ще пусна автоматичните дълги светлини. Ето така става. Всъщност може и от тук с този бутон. Да видим сега какво ще се случи. Дано няма непрекъснато насрещно движение. Ето сега няма никой, колата не иска да мине на дълги. По някаква причина. Мина най-накрая. Видя кола в далечината и пак мина на къси. Тук има някакво улично осветление и постройки. Да видим как ще се справи колата в тази ситуация. Ето, мина на къси, може би заради паркираната кола тук в ляво. Това се случва общо взето винаги. Влезнали в населено място, като има светлинки и разни паркирани коли, автоматичните фарове се шашкат. Сега свали дългите заради насрещното движение. Вече няма насрещно движение. Пусна дългите. Добре. Отново мина на къси, предполагам заради паркираната кола тук в ляво. Отново пусна дълги. Като цяло проблема е, че някакси малко се забавя с пускането и ето както тук, когато има паркирана кола, сигурно си мисли, че е кола в движение и минава на къси. Отново, тук заради тази кола вдясно. Сега има само улично осветление напред. Мина на дълги. Да видим заради паркираните коли. Да, заради паркираните коли може би отново мина на къси. Пак на дълги. И така, малко е дразнещо, значи в населено място е някакъв ужас заради паркираните коли. А сега добре видя насрещното движение и мина на къси. Общо взето с насрещното движение се справя и доста адекватно минава от дълги на къси, обаче след това, както в момента, много се мотава докато пусне дългите. И това е малко дразнещо, понеже когато човек кара по път, който не е много прав, иска възможно най-бързо да види какво предстои напред. Ето тук много добре реагира, след като видя колата отсреща, веднага мина на къси, сега върна дългите пак с закъснение, но това е. Явно такъв е алгоритъма, дори да няма кола срещу нас, малко да изчака преди да пусне отново дългите. Ето, отново насрещно движение, отново минава на къси. Сега влизаме в Бистрица, мина на дълги и предполагам, че първата паркирала кола или някаква по-силна лампа ще свали отново на къси. Да видим.
рейс. Добре, за рейса правилно мина на къси. Когато няма много улично осветление и паркирани коли, сякаш автоматичните фарове са задоволителни, нали, като изключим това, че бавничко включва от къси на дълги. Но поне като мине на дълги, си държи дългите, докато не види наистина кола срещу мен или пред мен. Сега няма насрещно движение и може да се каже, че приятно се кара. Само на дълги идва някаква кола от среща. Забеляза я Теслата и веднага мина на къси, браво. И сега чакам дългите, ето. Дойдоха и дългите. Отново къси, браво. Справя се като цяло. Докато пред мен се движи кола, както се и очаква, няма да мине на дълги, ще си кара на къси. Но вече няма кола пред мен. Да видим, ще мине ли пак на дълги? Да, мина. Отново паркираните коли отляво шашкат системата и колата минава на къси. Това ще е колкото можех, тествах. Надявам се да се вижда добре на камерата, въпреки тъмницата. Ако клипове с такова съдържание ви харесват, може да се абонирате за канала и се надявам за бъдеще да има още подобни тестове. И не само тестове, понякога записвам и пътувания. На суперчарджера е страшно. Показва повече от 25 минути изчакване.